Искрено ви молим за това. Но сега е време да се изправим заедно. По-силни и по-единни от всякога. Ние всички загубихме нещо ценно. Името, което носихме с гордост години наред. Но това не ни служи. Нашето сърце остава непокътнато. Нашият дух е жив. Днес, заедно, ние сме по-силни. Нека покажем, че не се предаваме без борба. Опитаха се да ни накарат да забравим кои сме. Принудиха ни да сменим имената си. Прогониха ни от домовете ни, но не успяха да пречупят духа ни. В нашата болка открихме сила и се борихме, за да си върнем името. За да си върнем достоинството. Те ни отнеха партията. Откраднаха нашето име, но не и нашата воля. Ние сме хората на честта, на борбата и на свободата. Никой не може да ни пречупи. Никой не може да ни заглуши. Заедно ще продължим напред. Тези, които останаха верни на каузата. Уважаеми господин Доган, уважаеми учредители, колеги, уважаеми брати и сестри, приятели, за мен е огромна чест и привилегия да открия учредителното събрание. За мен е чест и привилегия да бъда тук, заедно с всички вас. Защото вярвам, че това е исторически момент. Не само партията, за нас отделно, за общността ни, но и за страната ни, за бъдещето на България. Вярвам, че всички осъзнаваме важността на този момент и за това е обяснимо вълнението, което изпитваме. Процесът от 3 юли 2024 година е сред факторите, довели до историческото решение да отговорим на предизвикателствата на времето и твърдо да заявим, че създаваме нова партия на основата на ценностите, които бяха основополагащи за господин Ахмед Доган, когато създаваше Движение за права и свободи. За всички нас е чест да сме днес тук, заедно с доктор Ахмед Доган, председателя на ДПС, философа, държавната човека.